Близина сте на музејот на евреите овдека во Между другото Скопје. пълен с фалшификати. Имате вътре един вагон, който пише, че е български вагон, па той не е български. Поне ги накарайте... Дали сте сигурни во тоа? Да, сигурен съм. Той е доказан исторически фалшификат. Поне ги накарайте да сложат нещо, което е истинско. Аз не възразявам да сложат нещо, което е факт. Вагона вътре не е на българските държавни железници. Той никога не е бил част от българската транспортна система. Така че имате фалшификат в музея, съжалявам. Един конкретен въпрос. За Гедел. Гедел изкара 3500 гласа, значи толкова са българите в Македония. Айде да забележете обаче нещо интересно. Секунда. Вижте сега, всяка една етническа заедница в чужбина се определила, само българската не е. Преброяването е много фалшиво. Много фалшиво. И това всички го знаете и разбирам, че го знаете. Защо отричате правото на хората в Македония, които се определят като българи, да бъдат част от Конституцията? Имате екзотични малцинства, като бошняци, като харвати, сигурно има двама-трима, като, да речеме, какви бяха тези русини, торбеши. Колко торбеши в Македония? Двама-трима има ли? Сигурно има. Обаче са в устава. Нали? Не можем да го допуснем това да се случи. Няма как да стане. Викате дека во Северна Македонија има македонци, така? В Северна Македония има най-различни групи хора. Има македонци, така? Има хора, които се определят като македонци. Това е политическа нация. И аз нямам нищо против това. Ако вие ми кажете, аз се определям като македонка, че си почитание и уважение, няма да ви кажа, вие не сте. Щом така се чувствате и така сте решила, това не е проблем. Но когато някой от тези момчета тук от Скопие ви каже, че е българин, също трябва да няма проблем. Защото не може да отречете, че исторически, географски, политически територията на днешна република Северна Македония винаги е била под огромно българско, културно, историческо и политическо влияние. От тук започва българското възраждане. Българските министър-председатели са родени в Македония. Българските военачалници са от Охрид. Тези, които са побеждавали по войните, са от Охрид, от Ресен, от Скопие, като един Дрангов имате. Това са хора родени в Македония. Те са родени тук и са определени като българи. Това не може да се отрече. Това никой една пропаганда не може да го отрече. Както ние не спорим днеска с вас, че вие имате абсолютното право да кажете, ние се определяме като Македония. Забележете, аз не използвам думата северна. Нали забелязвате? Това го правя от уважение и защото това беше наметнато и абсолютно излишна глупост. Няма Северна Македония, няма Южна Македония. Што подразбирате под поимот Македонија? Голема Македонија или што за вас? Како... Ако ме питате какво за мен исторически е Македония, за мен Македония е България исторически. Македония е български исторически. Политически имате държава Северна Македония, няма спор. Значи сега нема ни Северна Македонија. Има политически факт. Този политически факт е основан на събитията след 9 септември 1944 година и след 2 август 1944 година, когато тълпа пиеници и комунисти се събират на манастира Прокопчински и правят сноб. Може да имало и някой по-трезен. Но те са дошли, знаете много добре. Това не го приемете като навреда, между другото. Не го говоря, за да ви обида по някакъв начин. Добре, вземем си думите назад, хайде. Вземем си думите назад, но не може да спорите, и това е исторически факт. На 2 август 1944 година в манастира Прокопчински се събират една група комунисти български, членове на Българската комунистическа партия, под прикритието на кое? На събора за 2 август, който винаги си е Свети Илия Линден. И там приемат декларацията на Стом, която е преправя 150 пъти и почват да я редактират и започват да измислят книжовният, уставният, така наречен македонски език. Това е исторически факт. 2 август 1944 година. Оттам нататък, ако някой казва, че е македонец, има своите основания, базирани на тези събития, но никой не може да отрече правото на хората тук, които са наследници на Дрангов, които са наследници на Кандарджиев, които са наследници на плеяда български възрожденци, да се наричат българи. Дали признавате българската окупация на Македония от 1941 до 1944? Това е исторически фалшификат. Не, това е фалшификат. Не, това е фалшификат. Това е комунистически фалшификат. И ще ви кажа защо е направен този комунистически фалшификат. Когато българската армия влиза, това е комунистическа Брестския договор е комунистическа гаврост.